Много се радвам да ви видя. Добро утро на всички. Надявам се да имаме една хубава сутрин. Ще се спрем отново накратко върху пролога, за да повторим някои от нещата, които споменахме в първата сесия. Съвсем накратко ще го направим, след което ще продължим. Както видяхме в пролога, Йов е наречен непорочен и правдив, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. И това също така е потвърдено от Бога, че Йов е добър човек. Също така е наречен един от най-великите хора на изтока. В пролога видяхме как Бог разговаря с Сатана. Както видяхме, Сатана е дух на противника. Не си представяйте, че не вкарвайте идеите си за дявола. Става въпрос за един от духовете в небесните дворове, които са около Бога. Той е наречен Сатана. Не става въпрос за име лично, но за функция. Бог е този, който е мощният, той започва разговорът и Сатана може само да реагира и да направи нещо по ограниченията, които Бог е поставил. Също така виждаме дискусията между Бог и Сатана. Бог го пита, познаваш ли, обърнал ли си внимание на слугата ми Йов, че няма, който е праведен, който се бои от Бога. И Сатана казва, да, той се бои от теб, но само защото има всичко. Дал си му всичко, така че не му е трудно да се бои от теб и да върши добро. И после казва, ако му отнемеш всичко, той ще се отрече от теб. И ние виждаме как Йов изгубва всичко, децата си, слугите си, животните си. И единственото, което му остава, е животът му, разбира се, съпругата му и приятелите му. Равините казват, да, съпругата и жената остават, жена му и приятелите остават, защото без тях той би бил мъртъв. Те трябва да са до него. След като Йов загубва всичко, в първа глава той загубва децата си, добитъка си, слугите си, след което заявява Бог ми е взел, Бог е дал, Бог е взел, нека се слави Господното име. И във всичко това той не съгрешава. Във втората глава той загубва здравето си. Съпругата му казва, похули Бога и умри. Няма смисъл да продължаваш. Но да не забравяме, че съпругата му също е загубила всичко. Тя също е изпълнена с тъга. Често я считаме за лош човек, но тя всъщност е тъжна не по-малко от Йов. Йов обаче казва, защо да приемаме доброто само от Бога, а не и злото? И отново той не съгрешава с устните си. Този път е добавено с устните си. Вероятно, в сърцето си той си мисли нещо друго, не знаем. Но виждаме разликата между първа и втора глава. Тук е добавено с устните си, не съгреши с устните си. Появяват се приятелите му, чули се за тъгата му, идват при него от различни части на района. Виждаме теманецът Елифас, съвхиецът Валдат, който идва от друг район и така нататък. Те са важни хора и все от райони, които не са част от Израел. Йов също не е от Израел.
Това е интересно. Той не е израелтянин, а е праведен. Когато идват, те остават с него 7 дни, 7 нощи и никой не проговаря дума. През първата седмица те мълчат изцяло. После много говорят, но първата седмица те прекарват в тишина, просто са заедно. 7 дни, 7 нощи. Обикновено всяко число в еврейския контекст означава нещо. 7 е числото на пълнотата. 7 дни заедно и всичко е изпълнено. Това също така са дните на сътворението. 6 дни на сътворението и 7-я ден, ден на почивка. Има доста препратки към сътворението в книгата Йов. Характерно за премъдростната литература е споменаването на сътворението, така че можем да счетем тези 7 дни и 7 нощи като препратка към сътворението. На 8-я ден в книгата не пише, че 8-я ден, но обикновено на 8-я ден започва да се случва нещо ново и нещо добро. Тук обаче на 8-я ден не става нещо хубаво. Обаче пък вероятно е крайна сметка добро. Все пак е нещо ново. Първото нещо, което се случва е, че Йов проклина деня, в който се е родил. Думата проклина има различни думи за нея на еврейски. В първите три глави превода е да проклина, прокълни Бога. Също така е друга дума е използвана за проклинането на деня, в който е роден. На друго място тя е преведена като благослови Бога и умри. Но тук за проклинането на деня на раждането е използвана различна дума. В тези глави виждаме препратки към творението, ден и нощ, светлина и тъмнина, раждане и смърт, покой и вълнение или хаос. За Йов е било ден, но вече той вижда само тъмнина, мрак, нощ. Това. Той купне за смъртта и за покоя, обаче не намира покой, вижда само хаос. Да прокълнеш деня, в който си се родил, е нещо доста тежко, силно. В очите на Бога той ти е направил така, че да се родиш и ти да прокълнеш, това е нещо доста сериозно. Но не само тук някой проклина деня на раждането си, също в Еремия откриваме подобно нещо. Той доста страда от хората, които са около него. Той също реагира така, проклина денят на раждането си, почти със същите думи като Йов. В Еклесиаст виждаме също. Затова аз облажавах умрелите, които вече са умрели, повече отколкото живите, които още живеят. Не съм видял злите дела, които са направени. Тук също в Еклесиаста, която също е част от премъдростната литература, виждаме, че смъртта донася покой. Хората престават да страдат. И по-добре от раждането, защото няма да си видял страданието. Интересно е да разглеждаме тези пасажи в Библията. По принцип на живота се гледа положително. Бог ни е дал живот. Той се грижи за вас. Християнското богословие казваме, че
че след смъртта ще имаме по-добър живот. Но тук поради цялото страдание животът може да е доста труден. Идеята за смъртта по времето на Йов и в други глави се споменава. Това е място, където хората са заедно, всички са еднакви, няма значение дали си бил цар или слуга, всички са равни. Няма идея за небето или за ада, по-скоро се говори за място, където хората са заедно. Тъмно, мрачно. Животът означава по това време, означава да имаш престиж, репутация, достоинство, преуспяване, голямо семейство. И Йов е загубил всичко това, това, което прави живота живот. И за него смъртта се равнява на ситуацията, в която се намира, докато е жив и дори гледа на нея като нещо по-добро. Сега преминаваме към следващите глави от четвърта глава нататък. Речите на Йов и неговите приятели. Има три цикъла от речи. Всеки приятел казва нещо, Йов реагира на казаното. Само третият цикъл, последният приятел липсва тук, Софар. Вилдат, вторият приятел, казва нещо много кратко. Нищо не се променя. Вилдат само повтаря също, което преди е казал. Един вид, че няма смисъл да добавя нещо ново, тъй като нищо не се е променило. След тези речи следват други речи на Йо. И също Бог се намесва по-нататък. Когато разглеждаме речите, вероятно трябва да има диалог между Йов и приятелите му, които са загрижени за случващото се. Те говорят повече. Те Йов от време на време се обажда, но всъщност това не е толкова разговор. Те си казват своите идеи, говорят и говорят за собствените си виждания по въпроса и всъщност няма такъв истински разговор. Това не е реален разговор между Йов и приятелите му. Приятелите са различни, имат различни подходи, но в много отношения мислят еднакво. Елифаз, първият приятел, който говори най-много, има доста по-различни аргументи. По време на речите те стават все по-сурови към Йов. В началото му съчувстват повече, разбират, че страда, че му е трудно. Но когато Йов не приема и не се съгласява с казаното от тях, те стават по-сурови към него и казват: да, знам, че си съгрешил, защото страдаш. Страдание без причина не считаме, че е възможно. Факт е, че страдаш, значи, означава, че си сгрешил. Йов казва: не, невинен съм. В речите на Йов виждаме, че той започва с реакция към казаното от приятелите му, но много бързо насочва думите си към Бога. По време на своите речи той насочва думите си към Бога. На моменти той използва същите думи, като тези на приятелите си, същите идеи,
но ги поставя в по-различна рамка и поставя под въпрос виждането на приятелите си. Но по-нататък ще поговорим за това. Първият приятел, който говори, е Елифаз. На пръв поглед той изглежда по-снисходителен от другите си, които са много директни. Но когато вникне в думите му, ще видим, че всъщност не е толкова мил. Използва много аргументи, които можем да чуем и в наши дни, когато виждаме някои християни как реагират на страданието. Те използват подобни аргументи, като тези на Елифаз. Тези неща ни звучат доста познати, но всъщност Йов поставя под въпрос тези аргументи. Той започва като хвали Джоб, знам, че си добър човек, че си направил това, което трябва и сега страдаш обаче. Но в последната си реч той използва същите думи, но по друг начин. Казва, ти не си добър човек. Ти си бил много жесток с другите хора, не си хранил гладните, не си бил милостив към сираците и вдовиците. И така, че похвалата към Йов от началото се променя в по-нататък в речите, заради реакцията на Йов. Дава му съвет какво да прави. За да покаже, че той знае за какво говори, дори използва видение за това какво е видял. Може би, за да подсили думите си, най-добрият му съвет е търси Бога. Но това нещо, което Йов вече така или иначе прави, този съвет не е особено полезен. Йов върши всичко това. Част от аргументите, които Елифаз използва, за да даде съвет на Йов какво да направи в тази ситуация, вече говорихме в първия семинар за това. Споменахме за някои от мненията относно книгата Йов. Има различни теории. Думите на Елифаз виждаме доста от тези теории да са залегнали традиционни идеи относно това как Бог действа, какво означава да си вярващ. Видения, които не може да откриете в Стария Завет. Това, което казва, звучи доста точно от богословска гледна точка. Можем да открием тези неща на доста места в Стария Завет. Думите му не звучат странно или зле, но книгата на Йов е част от премъзростната литература и тя оспорва някои стари идеи, за да изтъкне някои по-нови идеи, не за да анулира старите, но за да доведе до по-добро разбиране за Бога. Това, което Елифаз използва като аргументи, са свързани с възмездната справедливост. Спомни си, моля, кой някога е погинал невинен или къде са били изтребени праведните. Доколкото аз съм видял, уния, които урат беззаконие и сеят нечестие, това и женат. Значи, ако вършиш лоши неща, ще бъдеш наказан. Или ако вършиш добро, ще получиш награда. И също друго виждане е, че всичко, което се случва на Йов, е част от божествен план. Бог е много по-голям от нас.
То е много по-голям от нас и всичко, което се случва е заради Божия план. Всичко е част от големия план от Бога. Вероятно, ние не го разбираме, но Бог знае. Друга теория твърди, че това, което се случва, има смисъл. Ако не си на правия път, той може да те възвърне, така че страданието не се случва без причина. Йов казва, аз не разбирам защо страдам, но всъщност му казва, че това трябва да има някакъв смисъл. Друга теория ни опраща към прародителския грях, че няма човек, който да е праведен пред Бога и чист пред Бога. Логично е хората да страдат, тъй като никой от нас не е праведен. Също така казва, такъв е редът. Те му казват, ние сме мъдри хора, изследвали сме и знаем, че по този начин Бог работи и ти трябва да го приемеш. Бог реагира към думите на Елифаз, отвръща му. Но не по начин, който Елифаз вероятно е очаквал. Йов казва, огромно е страданието ми. Дано би се претеглила моята печал, за да могат хората да разберат колко ми е трудно. Вероятно, думите ми са били необмислени заради голямото ми страдание. Един вид Бог казва, като че ли той казва, че е сгрешил, използва същите думи, но това, което казва, че думите му са били необмислени, след което той започва да се аргументира. Казва, Бог е срещу мен, да благоволеше Бог, да ме погуби, говори, че смъртта е по-добра от живота и се надява, едва ли не Бог да го погуби. Той се надява приятелите му да му помогнат, но те не го правят или го правят по много странен начин. Един вид, че знае по-добре какво Бог върши. Той казва, земният ми живот е кратък. Ти правиш сега това с мен, но аз тук няма да остана тук за дълго. Затова моля, внимавай с мен сега, защото скоро няма да съм вече тук. Но дори животът ми да е кратък, няма да спра да говоря. После Йов започва да говори на Бога. Не вече към Елифаз, не към приятелите си, но се обръща към Бога. И го пита, защо ми стори това? Остави ме на мира. Дай ми покой. Искам да намеря покой. Виждаме в Йов 7 глава 17-18 стих алюзия към Псалом 8. Що е човек да го възвеличаваш? Псалом 8, това е представено по положителен начин. Човекът е мъничък, но ти като мощен Бог си го поставил, си го възвеличил и ние ти благодарим за това, Господи. Обаче Йов променя тези думи в негативна посока. Боже, защо гледаш към мен? Остави ме на мира. Ако ме оставиш, вероятно няма да страдам толкова много.
и ще е по-добре за мен. Също така казва на Бога, дори да съм съгрешил, не знам в какво, но какво значение има, ти си толкова мощен и силен, моите малки грехове не те нараняват. Защо не ми простиш? И после отново, казва, скоро ще умра и ще ме търсиш и няма да ме намериш. Ще бъде трудно за те, Боже, не за мен. Аз ще намеря покой и ти няма да можеш да ме намериш повече. Доста е суров спрямо Бога. После идва вторият му приятел Валдат. Човек, който е доста по-суров от Елифаз. Той не е особено мил с Йо в началото. Може би едно-две по-мили изречения, но после е доста суров с думите си. Всичко, което Бог прави, е справедливо. Йов е загубил децата си и Валдат не казва, сигурно ти е трудно, ужасно е да загубиш децата си. О, не, той казва, еми, ако са съгрешили, логично е да са мъртви. Няма никакво състрадание към Йов. Когато се молиш на Бога, всичко отново ще се оправи. Идеята му е, щом си съгрешил, ще страдаш, ако вършиш добро, ще си възвърнеш здравето, богатството от Бога. Същата идея, каквато Елифаз изтъква. Отговорът на Йов към Валдат, 9-10 глава, това са много важни глави, защото Йов казва доста неща, които вече са споменати в епилога. Той един вид предвижда какво ще се случи с него, защо са толкова важни тези глави. Той казва, че Бог е много по-велик от човека, той е създателят на небето и на звездите и прави каквото си иска на земята. Ако земята трепери или нещо се случва, големи катаклизми, природата, значи Бог го е допуснал. Йов отново започва да говори на Бога. Дори да бях праведен, не бих могъл да ти отговоря. Но ще трябва да попрося милост от съдията си. Той вижда Бог като свой съдия. Това ще се случи. Дори да бях праведен, ти си Бог. И не бих могъл да ти говоря. И втория цитат, ако извиках и ми отговореше, не щях да повярвам, че си послушал гласа ми, защото ме смазва с вихрушка и умножава раните ми без причина. Бог е толкова голям, не вярвам, че той би ми говорил. И дори да ми проговори, това би било твърде тежко за мен. И третия цитат, даже ако бях праведен, осъдили ме биха собствените ми уста. Ако бях непорочен, той би ме показал опърничав. Дори да бях праведен, аз смятам, че съм праведен, той би ме обвинил, той е толкова голям, не бих могъл да му отвърна по никакъв начин. Също така казва на Бога, знае, че ти няма да ме имаш за невинен. Нечестив, че се считам.
Защо проче да се трудя на празно? Когато ме щетеш за грешен, какъв е смисъл да страдам и да се трудя на празно? Защото той не е човек, както съм аз, да му отговоря и да дойдем заедно на съд. Няма посредник помежду ни, който да тури ръката си върху двама ни. Това е оплакването на Йов. Той говори на Бога. Няма помощен от Бога, който да отсъди между него и Бога. Те са двамата заедно и за Йов би било по-добре да говори с някого, който да каже на Бога какво е правилно, но няма такъв посредник. Ще река Богу, не дей ме осъжда, покажи ми защо ми ставаш противен. Въпросът на Йов е, защо ме сполетя това страдание? Знам, че върших всичко както трябва и не разбирам защо ме сполетя всичко това. Ти ме сътвори, даде ми живот, защо сега си против мен? Ти си ме сътворил, ти се радваше, когато се родих. Аз съм дело на твоите ръце, сега защо го разрушаваш това, което си създал? И отново, животът ми е кратък, остави ме на мира. Тук Йов казва, каквото и да се случва, Бог е толкова по-превъзходен от мен, дори да съм невинен, и аз знам, че съм невинен. Вижда Бог като свой противник и няма кой да му помогне, защото Бог винаги се оказва по-мощен и по-силен, няма по-голям от него. И ако трябва да се изправиш пред него, който е съдията, кой би могъл да ти посредничи? Йов говори твърде директно на Бога. Предизвиква го. И в епилога ще видим какво става с тия думи, които Йов изрича тук. После виждаме да се появява следващия приятел. Няма да чета всичко от слайдовете, тъй като имат доста речи и те повтарят общо взето едно и също като аргументи. Използват различни думи, но не се случва кой знае какво ново. Тук Софар повтаря същите идеи като предишните, но също така споменава за мъдростта, знам какво ще се случи. Бог ще би говорил. Бог ще говори с мъдрост. Йов е доста саркастичен към приятелите си, тяхната мъдрост. Той не смята, че мъдростта им има стойност, тъй като той не може да я приложи в живота си. Тогава каква е нейната стойност? Истинската мъдрост е у Бога, неговата сила, неговата мощ. И той урежда всичко на земята. Всички неща, които виждаме, той смирява хората, дава им добри неща. Той е много по-голям, открива дълбоки работи с тъмнината, изважда на видело мрачната сянка. Той дава не само светлината, но и тъмнината. Всичко е в неговите ръце. И същите думи може да открием в някои от псалмите, например Псалом 107 или песента на Ана. Бог прави всичко, променя нещата на земята. Той е способен да го направи. Йов отново казва, говориш лъжи, но ми казваш, по-добре да мълчиш и така ще изглеждаш по-мъдър.
също така казва на приятелите си, говорите от Божие име, не го правете. Защо избирате Божията страна? По-добре е да помогнете на мен. Защото Бог може сам да защити себе си и вие няма защо да го защитавате, той е по-голям от вас. Може би вие говорите погрешни неща за Бога и той ще се насочи срещу вас. Ще видим същото и в епилога. Бог казва на приятелите му, вие не бяхте прави в това, което казвахте за мен. Йов казва, моля ви, не защитавайте Бога, той може сам да го направи за себе си. Аз ще говоря с Бога, дори това да означава да умра, аз ще говоря с Него. Макар да съм мъничък човек, ще говоря с Него. И отново повтаря нещата, които вече е казал. Дай ми мир. Елифаз говори отново, използвайки същите аргументи. Реакцията на Йов към Елифаз. Ще спомена само някои неща. О, земле, не покривай кръвта ми и завика ми да няма място за почивка. Относно кръвта на земята се говори в Стария Завет, когато кръвта е върху земята, когато е станало убийство, когато нещо лошо се е случило, кръвта вика към Бога от земята. Защото трябва да има помирение. Например, виждаме в Битие 4 глава, след като Каин уби брат си Авел, кръвта на Авел викаше към Бога. И Йов прави препратка към това, ако умра, нека кръвта ми бъде на земята и да вика към Бога заради несправедливостта, която се е случила. Той споменава за свидетелят на небесата. По-късно ще поговорим за това. И в последното изречение виждаме по-късно ще говорим за това. Валдат говори отново, дори по-суров е, отколкото в първата си реч, използва същите аргументи и виждаме реакцията на Йо към Валдат. Може би е добре сега да вземем почивка от 5 минути и да продължим след това. След 5 минути ще се видим. В 19 глава виждаме реакцията на Йов спрямо Валдат. Много добре известна глава заради стиха, който ще обсъдим след малко. Третия цитат виждаме какво Йов казва към приятелите си. Смилете се за мен, смилете се за мен, вие, приятели мои, защо сте толкова сурови към мен? В последния цитат виждаме един много известен стих, защото знае, че е жив изкупителят ми и че в последно време ще застане на земята. Мисля, че много от вас са запознати с този стих. Той често се използва, за да докаже, че в Йов вече се говори за Христос. Какво точно се има предвид чрез този стих тук? Думата, която е използвана за изкупител, преведена като изкупител на еврейски е Гоел, идва от глагола Гал,
и означава да изкупиш, да запазиш, да помогнеш, такива неща. На други места виждаме тази дума също да е използвана, например, книгите, числа, Второзаконие, Исус Навин. Тя се използва за отмъщение за кръвта, да бъде убит убиеца, да се установи справедливост. Както се казва, ще бъдеш убит, ако си убил. И имаш право да убиеш убиеца, но ако убиецът е убил по случайност, не е преднамерено, той може да остане жив и има правила относно какво да се прави в тези случаи. Също така думата е използвана в Рут, като сродник, сродник от мъстител. Запознати сте с историята в Ру. Синовете на Наоми умират. Има един роднина, Воз, който може да купи всичко от Наоми и да се ожени за Рут, която е живата снаха. Също така думата е използвана по отношение на Бога. В Исаия, Еремия, Псалми, Бог като изкупител, този, който спасява Израел. Израелтяните са в плени, Бог ще им помогне. Когато те са в беда, Бог е този, който ще им помогне. Има различни употреби на думата Гоел, които намираме тук. Когато погледнем Йов, по какъв смисъл тази дума е използвана в книгата Йов? Дали той казва, моят избавител, моят Гоел ще ми помогне в битката ми с Бога? Какво има предвид с това? Дали роднина, който ще застане на негова страна? Или някой от небесния двор, ангел или дух, който ще му помогне, или говори за Бог и Христос. Както много често се интерпретира този текст, че той вече мисли за Христос. Виждаме и други подобни текстове в Йов. Има сходни твърдения от негова страна, относно за хора, които помагат и не помагат. В 9 глава виждаме, че той казва, няма посредник между Бог и мен. Той търси някого, който да посредничи между него и Бога за установяването на справедливост. В 16 глава той говори за свидетел. Казва, свидетелят ми е на небесата. Когато погледнем този текст, той не мисли за някой роднина или човек от тази земя, но говори за свидетел на небесата. Било това, че ангел или самия Бог. В 17 глава казва, стани ми поръчител при себе си. Също това може да го преведем като някой, който да ми помогне пред теб. Понеже той казва, трябва ми някой, който да ме представи пред тебе, като че ли си мисли за самия Бог. Бог трябва да застане на негова страна и да го представлява пред Бога. Има различни теории относно
това, за кого се говори чрез думите Изкупителят ми е жив. Има теории, според които става въпрос за роднина или някой от небесния двор, а не със самия Бог. Думата Гоел е правен термин. Йов има предвид двор, където има съдии, свидетели и така нататък, за съд. Но книгата всъщност е посветена на Божията мъдрост, така че не можем да мислим за съд. Той казва, ще те видя с очите си в последният миг, като че ли той говори за нещо, което ще се случи след смъртта му, че Христос ще е с него дори след смъртта и ще има помирение. Но по времето на Йов точно тези идеи за живота след смъртта не са съществували. Друга причина да смятаме, че той говори за Бога е, че Бог ще бъде срещу Бога. Как е възможно това? Той е мощен съдия, а Бог го моли да бъде негов свидетел срещу самия Бог. Това звучи странно. И друга причина, поради която считаме, че той говори за Христос, е, че казва: аз съм невинен. Както знаем, Христос дойде, за да изкупи греховете на грешниците, но Йов казва: аз не съм грешен, невинен съм. Той няма нужда от Христос, защото е невинен. И по тази причина се казва, че Гоел, тази дума се отнася за човек или за ангел или някой друг от небесния двор, но не може да става въпрос за Христос. Друг учен казва, други учени твърдят, че сигурно става въпрос за Бога или за Христос. Да, това е теоретично твърдение. Отново и отново ние виждаме в думите на Йов той да използва тези думи да говори за Бога. Трябва да става въпрос за Бога, защото всеки път, когато той говори и казва: Бог е мой съдия и аз се нуждая от посредник, той има предвид най-малкото за някой в небето ангел или самия Бог. Друга причина да считаме, че той има предвид самия Бог, трябва да е някой, който е толкова мощен, колкото Бога, за да може да помогне на Бог срещу Бога. Самият Бог би могъл да го направи. Ние не вярваме в дуализма. Няма друг толкова мощен или по-мощен от Бога. Единственият мощен е самия Бог. Всичко, което се е случило на Йов, е толкова ужасно, че единствения, който може да възстанови справедливостта, да възстанови всичко, и да преведе Йов през цялото това страдание, е Бога, Христос. Така че трябва да става въпрос за Бог или за Христос. Явно той говори за това. Виждаме тези две теории да се подкрепят от различни учени. Трудно е да кажем коя е правилна. Не можем със сигурност да кажем, че Йов говори за Христос. Но това, което казва, смятам, че вероятно говори за Бога, поради причините, които току-що споменах. И става въпрос за Бог, който да застане срещу Бога, пред Бога, но по-нататък ще говорим за това отново. Но този
текст е доста интересен да размишляваме върху него и вероятно да го дискутираме заедно. Набързо ще обобщя останалите речи, тъй като те повтарят отново и отново същите аргументи. Тук Бог Йов говори отново за Божието величие, колко велик създател е Той. И това ни насочва към това, което ще се случи по-късно. Бог ще се разкрие като създател. И последният цитат на този слайд, Йов казва: в живота на Бога, който е отнел правото ми. Това е като клетва. И по-нататък ще видим защо това е важно, че като клетва, що се е кълне, че невинен, но Бог е отнел правото му. В Йов 28 глава откриваме реч за мъдростта. Изглежда, звучи малко странно, Бог Йов говори за справедливостта, говори за страданието си и след тази глава той отново говори за страданието, за това, което му се случва и помежду всичко това откриваме тази глава за мъдростта. Според някои учени, тя е вмъкната от разказвача, не Йов говорещия. Повечето речи са от самия Йов, но тази глава не е от него, защото е странно тази реч за мъдростта да е вмъкната между останалите му речи. Всичко преди и след тази глава е от Йов. Но би било странно да считаме, че някой е вмъкнал тази реч за мъдростта между казаното от него. Йов вече е говорил за творението, за Божията мъдрост. Той казал на приятелите си: вашата мъдрост не е толкова добра, Бог е много по-мъдър. Логично е от тази гледна точка да считем, че той говори тук за мъдростта. Казаното тук от Йов или от разказвача е... те говорят много за сътворението, неща, които откриваме в притчи, Еклесиасти, Псалми, същите идеи относно мъдростта. Хората не могат да открият мъдростта, само Бог я познава, защото Той е източникът на мъдростта. Накрая, в глава 28, откриваме следните думи. Ето страхът от Господа, това е мъдрост, и отдалечаване от злото, това е разум. Нещо, което откриваме казано по друг начин, но със същото значение в Псалом 111 и притчи 1 глава. Мъдростта, когато се боиш от Бога, тогава ще откриеш истинска мъдрост. И разбира се, мъдростта е нещо много важно. Тази книга е посветена на мъдростта. И също и на страха от Бога, понеже страх, когато се боиш от Бога, откриваш мъдрост и виждаш Божията мъдрост. Но какво означава да се боиш от Бога? Има различни мнения относно страха към Бога. Йов и приятелите му имат различно виждане по въпроса. Последните глави, три глави от речите на Йов, откриваме три части. 29 глава, първата част, виждаме колко
добре е бил уреден живота на Йов преди страданието. Той има много добър живот, хората са го уважавали. После хората престават да го уважават, Бог се насочва срещу него. И в последната глава виждаме и последните думи на Йов. Отново той казва, че е невинен. Казва, ако съм направил това и това, то накажи ме, но аз не съм направил нищо нередно. Ако бях прелюбодец, ако не давах, отдавах правото на хората около мен, ако се държах зле с слугите си, то тогава накажи ме, но аз не съм направил всичко това. Аз съм вършил всичко, което се очаква от мен. Въпросът е какво означават тези последни три глави. Някой казва, че това е обобщение на случилото се преди, че Йов отново говори за последен път, казвайки, това ми се случи. Боже, отговори ми, кажи ми какво става. Според други, става въпрос за нещо повече, че това е като заклеване. Като видим думите в 31 глава, както и това, което видяхме в 27 глава, това е като едно даване на не чувам нищо. Ако Бог не ме убие, ако не ми отговори, значи съм невинен. Ако Бог не ми отговори, значи съм прав. Казвам ужасни неща на Бога. Ако не реагира, означава, че аз съм прав. И в противен случай би ме убил или би направил нещо. Казва на приятелите си, може да кажете, че страдам, понеже съм съгрешил, но аз не съм го направил, невинен съм. Виждате, че съм прав, понеже Бог нищо не ми стори. Въпреки, че му наговорих всички тези неща. По този начин той предизвиква Бога да му отговори. Защото ако той не му отговори, значи Йов е прав или че Бог нищо не може да направи. И че Бог е допуснал хаоса, който е настанал. И ако Бог наистина е Бог, в премъдростната литература виждаме, че Бог е Бог на реда. Много е важно идеята за това, че Бог въдворява ред на земята. И ако Бог не възстанови реда в живота на Йов, след всичко това, което се е случило, значи той не е истински Бог, понеже истинският Бог въдворява ред. По този начин Йов предизвиква Бог да му отговори. И ще видим, че Бог действително ще отговори. Но преди това да се случи, виждаме речта на Елиу. Елиу е еврейско име. Мой Бог е Той. Това означава. Вероятно, Той е от Авраамовия род. Другите не са от израелския район, не са от израелевите племена, но като че ли Елиу е добър евреин. Той се появява доста внезапно, не е споменато за него преди, и също така внезапно изчезва, понеже в епилога не се казва нищо за него. Хората считат, че тези глави са добавени по-късно в книгата. Не сме сигурни. Те са в книгата и трябва да ги приемем като такива. Той вкарва някои нови аргументи. И не случайно речите му са включени, тъй като той използва по-различни аргументи от тези на приятелите.
чул е целият разговор, вече е бил там и не само ядосан на Йов, но и на приятелите му, тъй като те изричат доста неща за Бога, които не са верни и не могат да спрат Йов. Но той е мълчал, понеже е много по-млад. Но останалите не са спрели Йов с аргументите си. Той е много по-мъдър заради аргументите си. Като че ли речите му са по-меки, по-балансирани, по-мили, но ако се вгледате по-внимателно, те не са по-малко остри от тези на останалите. Много често Елиу се счита за прообраз на Христос. Вероятно заради името му и заради това, че речите му звучат по-мило, с аргументи, които са по-различни, звучат по-богословски по-добре от тези на приятелите му. Но ако се вгледате по-внимателно, ще откриете, че той също не говори верни неща за Бога, също е доста груб и остър. И в епилога въобще не се споменава за него. Бог не казва, о, той е прав и добър Елиу. Бог изобщо не го споменава. Така че Елиу е, да кажем, че е преобраз на Христос, е пресилено. Не е така. Аргументите, които той използва, че Бог е по-голям, отколкото си мислим, и аргументите на приятелите, другите приятели са от човешка гледна точка отправени, но Бог е много по-голям от нас, от нашите идеи. Бог е този, който говори и разкрива и получава хората, учи ги как да се държат, какво да правят. И по този начин те се възвръщат от кривите си пътища. Ако някой страда, значи е сгрешил и Бог използва страданието, за да го върне на правия път. Дори Бог да се греши, човек да се греши, Бог е изпълнен с милост и ще го спаси. И тук са използвани думи като посредник, откуп, че той няма да постъпи с мен според греховете ми. И затова думите на Елиу звучат по-меко, по-християнски и по тази причина, вероятно хората считат, че е прототип на Христос. Той не използва тези думи по неправилен начин. Не казва, че Йов е извършил добро и все пак страда. Казва, Бог е праведен, той познава всеки един и всички са равни пред него. Не въздава зло на едно, на един, на добро на друг. Други аргументи, които използва, не ти е позволено да говориш по този начин на Бога, понеже Той е по-велик от хората. Как си позволяваш да му говориш така? Нямаш право. Ако се грешаваш, какво правиш против Него? Ако си праведен, какво му даваш? Той е толкова велик и въобще няма значение какво ти правиш. Но самият Йов е използвал същият аргумент по друг начин. Боже, защо си срещу мен? Аз съм толкова мъничък. За теб е без значение. И всички други аргументи. Бог не винаги реагира незабавно. Може да не разбираш какво става с теб. Сега понякога хората вършат лоши неща, но Бог не реагира веднага. Трябва да изчакаме и да видим. Не бива да злословиш Бога.
Той ще спаси хората, които се обръщат към Него. Бъди добър пред Него и Той ще те спаси и ще те избави от проблемите ти. И приключва с речта, посветена на Бог като Творец, че всичко е сътворено от Бога на небето и на земята. В следващите глави Бог ще покаже какъв е Той като Творец. И край на речта на Елио е мост към това, което ще се случи в следващата глава, което ще разкрие Бог като Творец. Нещо, което Йов вече е споменал, но тази глава е мост към следващата. След всички тези речи ще извлечем някои изводи до този момент и по-нататък ще се спрем на епилога. И ще поставим всичко казано до тук в рамката на епилога и след като разгледаме и речта на Бог. Вече всичко е казано и очакваме Божият отговор, какво Той има да каже. И така някои заключения от казаното до тук. В речите на приятелите и на Елио виждаме теории за Бога относно вярата. Първото нещо, което е засегнато, е възмездната справедливост. Ако правиш добро, ще си щастлив, но ако грешиш, Бог ще те накаже. И това се повтаря отново и отново. Също е засегнат първородният грях. Хората не са чисти в очите на Бога. И така че е възможно да страдаме, да сме наказани, понеже сме нечисти. Също така, ставащото може да ти помогне да станеш по-морален. Страданието ти помага да вървиш по правия път, да се отърсиш от злото. И то е като предупреждение, че си на крив път и трябва да се върнеш към правия път. И всичко, което се случва, е според Божествения план. Ние не разбираме всичко, но Бог знае какво става и нашето страдание е част от един по-голям план. Това може да открием в думите на приятелите на Елио. Йов държи, че е невинен и всички теории, споменати до тук, не му дават отговор. Той твърди, че е невинен. И всички тези идеи, че са грешил и че трябва да си вземе поука и че е на крив път, не, той твърди, че е невинен, така че тези теории не важат. И той задава много въпроси към Бога. Не говори на приятели си, но на Бога и го пита какво се случва, защо така постъпваш с мен. Когато видим разликата между Йов и приятелите Елио, приятелите говорят за Бога, имат свои собствени идеи, теории, знаят как Бог работи, знаят всичко за Бога, говорят за Него, не на Него. Те смятат, че знаят всичко. А Йов говори на Бога. И поставя под въпрос всички тези богословски теории, не вярва в тях, но в собствения си живот вижда, че те не действат и се обръща към Бога. Иска отговор от самия Бог за случващото се. Йов и останалите. Става въпрос една юридическа парадигма. Те говорят за справедливост, каквото се случва. И цялата парадигма се свежда това, че Бог е свидетел, Бог е съдия. Те
Те говорят за Бога, а Йов говори на Бога. Тази книга е част от премъдростната литература и в третия семинар ще видим, че има заложен още нещо тук, не само юридическата парадигма, но става въпрос и за мъдростта. В речите виждаме характеристики от премъдростната литература, говори се доста за затворението, засегнати са въпроси за живота и божествения порядък, как да живеем с Бога. И също виждаме речта за мъдростта. Всички тези неща са част от премъдростната литература. Те са характерни за нея и ги виждаме засегнати в тази книга. Накрая, приятелите и Елиу замълчават, не могат да убедят Йов с всичките си теории и престават да говорят, не знаят какво да направят. Йов държи на своята невинност, той не се отказва, иска да продължи и да получи отговор. И продължава да се оплаква и да предизвиква Бог да му отговори. Той иска Бог да му отговори. В следващия семинар ще говорим за Божията реакция. Той най-накрая се намесва и отговаря на Йов, но не по начин, какъвто Бог и приятелите му са очаквали. Ще разгледаме това по време на следващия семинар. Благодаря ви. Благодарим на Фока за това изложение върху речите на Йов и неговите приятели, като в това число имаме предвид и речите на Илю, който не е измежду приятелите. И така, преди да вземете думата, за да зададете вашите въпроси или да изразите вашето мнение, искам само да изясня нещо, което може би остана леко затъмнено в хода на изложението и на самия превод. Когато накрая Йов се кълне в собствената си невинност, това не е някаква особена клетва, тя трябва да бъде разглеждана в контекста на тогавашните съдебни процедури. Решителната клетва е последната опция, с която Йов разполага, за да предизвика Бог да му отговори. Когато вие искате да ангажирате другата страна в един процес да вземе отношение, вие прибягвате до решителна клетва по отношение на собствената си правота. Защо другият е длъжен да се намеси? Защото чрез решителната клетва вие променяте тежестта на доказване. Вече не вие трябва да доказвате своята правдивост, а другия, на срещната страна, трябва да доказва вашата вина. Ето защо това, което прави Йов, е толкова важно и то в крайна сметка изпълнява своето предназначение. След толкова дълго оглушително мълчание, Бог се намесва и заговаря. И така, имате думата, скъпи участници, можете да сигнализирате, ако имате желание да говорите. Част от вас не ги виждам, просто защото не са включили камерите си. Просто може да включите микрофона си и да вземете отношение. Само онези, които са с включени камери, аз мога да виждам в момента. Въпроси и коментари от ваша страна. Виждате, че в такива критични моменти на човешкия живот, когато хората са подложени на крайни, радикални изпитания,
богословието, за съжаление, не може да звучи много утешително. Единственото, което може да утеши, е съчувствието и съпреживяването. Нещо, което приятелите на Йов отказват след 7-те дни и решават да преминат в така обвинителна позиция по отношение на него. Аз само ще кажа още нещо. Това, което прави впечатление, което беше много добре подчертано в изложението, е, че докато през цялото време приятелите на Йов продължават да говорят за Бога, за това как той действа, на какви принципи се основава неговата справедливост и така нататък, и правят изводи по отношение на Йов и неговото положение, Йов говори за Бога. Затова всеки път, когато заговаря в отговор на някой от своите приятели, адресата на неговата реч се променя междувременно. И от отговор към приятелите, речта се превръща в реч, която е отправена към Бог. Такова дразновение другите нямат. Такова дразновение има единствено и само Йов. Такова дразновение със сигурност има праведният човек. И това негово поведение потвърждава това, което Бог е казал от самото начало, че Йов е праведен. От гледна точка на Бога, Йов не е поставен на изпитание, за да се провери дали е такъв. Той е такъв. Изпитание, ако изобщо можем да кажем, че тук става дума за изпитание, то е подложено нещо друго. Мотивацията на човека да бъде праведен, което е изключително важно. Така, има ли някой, който желая да каже нещо мъдро, защото тук говорим за премъдрост на книга? Христина? Интересно ми е каква роля играят приятелите на Йов. Тя е многозначна, разбира се. Но моят въпрос е за тяхната роля в общата картина и в частната картина. Тоест, Бог казва на Сатаната да не погубва приятелите му. Така или иначе, те не са погубени, защото са част от живота на Йов. От една страна, те са поставени там като приятели, за да помогнат. От друга страна, виждаме, че го събарят. Имаме някаква идея защо. Но каква роля играете в общата онтологична картина, така да го нарека? Значи, каква е функцията на приятелите на Йов в книгата? Thank you for your question. Благодаря за въпроса. Казва се, че те не са убити, защото човек се нуждае от приятели, за да води добър живот. Можем да се спрем на личната гледна точка, това, което Йов казва накрая. Имай милост към мен. Приятелите трябва да са там заради него, да му помогнат, да се погрижат към него, не да са толкова остри. Така че можем поне да се научим как да не се отнасяме към страдащите хора, да не говорим по този начин като приятелите. Когато виждаме в книгата тяхната книга, тяхната роля относно ставащото, те поставят всички теории относно Бога, изявяват ги. Християните са запознати с тези теории за Бога, за творението, за религията, живота с Бога. Всички обичайни идеи за Бога и как Той се държи като Бог, те ги изявяват. И затова са важни в тази книга. Може би затова речите им са толкова дълги и повтарят ни същи аргументи, за да покажат, че тези теории не действат. И ще видим, че тези теории са оспорени от Йов. И Библията е много по-дълбока от теориите, които ние като човешки същества поддържаме толкова и говорим от Божие име, неща, които не са чак толкова верни, понеже Бог е по-голям от тях.
И книгата показва, че може да зададем и повече въпроси и да задълбаем повече, отколкото това, което обичайните теории разкриват в този тип премъдростна литература. Показва ни се, че мъдрите хора не са чак толкова мъдри и че Божията мъдрост е много по-дълбока от нашата. Следващият въпрос, сестра Майя. Да. Искам да благодаря на Фока, която толкова спокойно и мъдро отговори и разкри образа на страданието на Йов. Но моя въпрос е свързан с това. На какво се базираше самочувствието, т.е. усещането на Йов, че е праведен? Дали само от страданието, като форма на евентуална греш или евентуален грях, или тези, които нямат изпитания и страдания в живота си, трябва да имат самочувствие, че са без грях. На какво се базира неговата увереност, че не е съгрешил и че Бог трябва да даде някакво обяснение, защо, каква е причината на това негово страдание? Защото не се казва в пролога особено, че Йов знаеше, че беше определен, т.е. атестиран от Бог, че е праведен. Каква беше неговата база, върху която той изграждаше своето чувство, че е без грях? Благодаря. Да, Йов не знаеше какво се случва в небето, в небесния двор. Това, което виждаме в последната глава е, че той говори за всички неща. Ако бях направил нещо, то ти би могъл да ме накажеш. И той изрежда всички неща, всякакви грехове, възможни грехове и казва, не, аз не съм ги допуснал. Всичко, което се изискваше от мен, аз съм го направил или поне не съм сбъркал. И дори е правил приноси за децата си, да не би те да се грешат и нещо да стане. Той искал да се подсигури, че всичко ще е наред. И не казва, че е напълно чиста, споменава, може и да съм допуснал нещо в младостта си, но все пак това са малки грехове, защо не ми ги простиш, какво са те за тебе? Може и да не съм съвсем чист, но за теб, в твоите очи, това не е толкова важно, но големите неща, в тях не съм съгрешил. И това огромно страдание, не е възможно да страдам чак толкова много. Аз искам искам да добавя нещо в тази връзка. Вижте, когато ние говорим за праведност и обикновено изхождаме от християнското учение за първородния грях или за прародителския грях, според което никой човек не е наистина праведен и безгрешен. Но тук това учение в никакъв случай не е отразено, защото праведността на човека се измерваше в това дали той организира ежедневния си живот според Божията воля. Дали той живее в светлината на Божията воля. Тук изобщо не е засегнат въпросът, че всеки човек е грешен по дефиниция, защото дедо ни Адам и баба ни Ева са съгрешили в райската градина. Нали? Това въобще е извън вниманието на книгата, да не забравяме, че за традиционния юдаизъм в райската градина изобщо не е извършен този драматичен грях, който ние християните смятаме, че е извършен. Аз не казвам, че ние трябва да променим нашия начин на мислене, просто юдеите мислят различно. Така че Йов беше праведен на основание на живота, който водеше, ежедневния живот, който беше в съответствие с Божията воля, с Божия нравствен закон, който не беше писан. Самия Йов беше човек, който живееше извън Израил. Той самият не беше израелтянин. Така че той целият му аргумент за неговата невинност е базиран за това, че в своя живот
Той е съблюдавал всички нравствени изисквания, отдавал е правото на хората, които са идвали при него, за да отсъди техния случай, защото той явно е бил магистрат, който се е произнасял по различни спорове по това време. Той е правил всичко, което е необходимо и, както каза Фока, дори отива отвъд онова, което е изискуемо и принася жертви за грях, който неговите деца може несъзнателно да са извършили. Дори това. Така че праведността, за която става дума, тя има много, много практическо измерение. Един ежедневен живот в светлината на това, което Бог очаква от човек. Така че тук не е засегнат въпроса за изначалната греховност на хората. Това вече е нашата християнска гледна точка към този въпрос и затова ние имаме известно затруднение, когато се изправяме пред твърдението, че Йов е праведен, и още по-голямо затруднение, когато Бог казва, че Йов е праведен. Сега ние кажем, не може да бъде така, нали, Господи, ние знаем, че всички са грешиха. Да, обаче Бог казва, вижте, тук изобщо не става дума за това. Нали? Не се правете напомни от мен. Тук изобщо книгата е за нещо друго и параметрите на цялата работа е такава. Йов е праведен. Съгласете се с това. И престанете да се упражнявате на тази тема. Йов е праведен. Дойдоха приятелите му, понеже Христина заговори за приятелите. Те действаха като представители на обвинението. Те не бяха никакви защитници, те не бяха никакви приятели. Те събраха всички богословски теории на онова време, за да докажат, че твърдението на Йов е лишено от всякакво основание. И явявайки се като представители на обвинението, те тласкаха развитието на аргументите на Йов да отидат все по-далече, все по-далече, докато Йов в хода на тези отговори изчерпа всички свои аргументи. Защото, независимо, че книгата е премъдростна, в сърцевината и в поетичната й част се развива една съдебна драма. И представете си какво е положението на Йов. Йов е сам. Няма свидетели, които да свидетелстват в негова полза. Приятелите му идват, обаче те вършат работата на обвинението. Затова Йов сам свидетелства за себе си и след като изчерпва в отговор на техните обвинителни речи всичките си аргументи, той прибягва до решителната клетва, за да предизвика Бог да говори. Така че ролята на приятелите е да движат действието напред, до там, докато Йов изчерпа абсолютно всичко, което би могъл да каже и каже, а сега, Боже, кълна се, че съм невинен, да видим ти какво ще кажеш по въпроса. Ти доказвай, че съм виновен. Знам, че Бог естествено няма какво да доказва, тъй като той се е произнесъл по въпроса още в самото начало. И ние тепърва ще разберем в края какъв е смисъл на цялата книга. Но за да стигнем до там, трябва да преминем през всичко това, което приятелите казват. И за пореден път, както казах преди малко, да се уверим в това, че богословието понякога в никакъв случай не е утешително, а много жестоко. Защото то говори теоретично за Бога, без понякога да е преживяла истинската среща или да има истинската опитност от живота с него. Е, това е големият проблем. И затова в крайна сметка Бог казва, не сте говорили така право за мен, както говори слугата ми Йов, който през цялото време имаше дръзновението да говори директно на мен. Докато вие нямахте това дръзновение, защо ли? Защо ли? Някой друг желая ли да каже нещо? Има ли желаещи? Да, Лидия. Това за приятелите. Те все пак са в среда, където е прието, че правдата се награждава с благополучие, пък греха се наказва. Това продължава и в Новия Завет, защото Исус се налага да казва, ето този не страда поради греха си. Когато казват какъв грех, защо е болен, заради кого? Утре ще проповядваме върху това. Вижте колко чудесно всичко се събира в едно. Да. Мен по-скоро ме вълнува другото. Когато човек наистина е в беда, той търси отговора директно към Бога, защото всичко друго не го устройва. Почваш да преглеждаш живота си, но виждаш, че печак пък толкова ли, къде по-лоши хора благоденстват. Ами какво да кажем за невинните деца, невинните смърти, бебите и така нататък. И пак стигаме до Бога. По-скоро ме очудва това, че винаги ще се намери приятел, който
понеже върху него не е страданието, някак си да оправдава Бога. Той всичко знае за Господ и ти да не би да упрекнеш Бога. Аз ще го оправдая, защото аз разбирам всичко. Винаги до страдалците се намират такива хора. И днес, когато знаем повече за Бога, когато имаме новозаветната гледна точка за страданието, за Спасителя, за Христос, е недопустимо, но пак се намират такива, които по-скоро ще те упрекнат, вместо да коленичат до теб да ти помогнат. По-скоро ще изискат, отколкото да ти утешат. Така че състраданието е нещо, според мен, за което наистина трябва да работим. Милост, казва Бог, не жертви. И затова смятам, че е много полезно това, което разглеждаме днес, за което благодаря на Бог. Още някои последни изказвания, защото трябва да пътувам до Добрич. Имам погребение там. Налага се да се пътува. Голямата дискусия ще остане за последния път и нали не се съмнявате защо? Защото като стигнем до последния път, тогава ще се разбере въобще за какво сме си говорили. Или може би ще се поставят важните въпроси, на които те първа в живота си ще трябва да търсим отговор. Последни изказвания. Един кратък въпрос имам. Да, заповядай, Владо. Понеже в началото на лекцията госпожа Фока каза, че по времето на Йов хората не са имали идея за вечния живот, въобще за гробния живот. А пък в Йов 19 глава, 25 до 27 стих, където Йов казва, защото знае, че е жив изкупителят ми, че последно време ще настане на земята, като излезе след кожата ми това тяло, пак плътаци ще видя Бога. Явно става въпрос за възкресения. Според мен. Защото как може да плата си, да му е сляло тялото, пък също време плата си да види Бога. Да, това е традиционен текст, към който се прибягва в тази посока. Фока? Yes, it's a very known text what is used. Да, това е много познат текст, който се тълкува по този начин. Но когато видим другите текстове в Йов, където се говори за смъртта, има на смъртта се гледа като на място, където хората са заедно, няма идея, няма ли са идеята за ада и небето, каквито ние имаме. Тези стихове от тази глава като че ли има липсващи думи, има различни преводи, тъй като този пасаж е доста труден за превод. Дори еврейските учени не знаят как точно да преведат тези стихове. И за това съществуват и по-различни преводи. И някой счита, че той говори само за човешко същество или ангел, който да му помогне. Един вид той казва, аз все още съм на тази земя и ще видя Бога и той ще ми отговори. Не говори за живота след смъртта, но че докато е още на тази земя и жив, той ще очаква отговор от Бога. Ще очаква изкупител, който да му помогне в тази плът, която имам сега. Ще го видя при все, че тази плът е поразена сега от болестта, която той ми е нанесъл. Фока е абсолютно права. Самият текст на книгата Йов е изключително сложен за превод. Дори най-добрите специалисти по еврейски език в най-голяма степен признават трудностите си. Те, които по-малко разбират, те по-смело се гмуркат в нещата, които не са им ясни. Но тези, които разбират, наистина са предизвикани от изключително сложния език на тази книга, в който има и страшно много арамеизми, които са хебраизирани, за да може автора да разшири полето на метафорите, за които той използва. Със сигурност нашето християнско изкушение е да преведем този текст по този начин и да го възприемаме като едно говорене за възкресението. Но Фока е абсолютно права, в премъдростните книги, без изключение, няма идея за живот след смъртта. Спомнете си, дървото като падне, там си остава. Мъртвия лъв си е мъртъв лъв, затова по-добре е кучето, когато е живо. Това е идеята на премъдростните книги. Те не говорят за живота, за смъртта. Затова, ако изобщо можем да приемем този превод, който ние имаме за точен,
който насочва нашето внимание към възкресението, в най-добрия случай ние можем да приемем, че това е някакво предвкусване. Идеята за някакво предвкусване на това учение, което в бъдеще ще бъде изяснено в своята пълнота. Но ако прецизно се заловим с този текст, ние ще видим колко много трудности има в неговия превод и че по-скоро ние трябва да бъдем въздържани и да гледаме този текст в контекста на общото разбиране на книгата за задгробния живот, отколкото смело да хвърляме моста към възкресението. Естествено, ние като сме го превели, сме го християнизирали категорично, написали сме изкупителя с главна буква и всичко сме решили по един еднозначен начин. Специалистите не е толкова ясно. Затова казвам, в най-добрия случай имаме работа с една бъдеща, с една интуиция или предвкусване на нещо, което в бъдеще ще се изяви в пълнота. Тук поставям края. Съжалявам, ако имате въпроси, само Фока, да, ще дам думата за заключение. Yes, yes. Само едно нещо. В Новия Завет тези стихове не се споменават. Ако наистина говоря за Възкресението, че Христос е Месията, новозаветните автори не използват този текст. Значи, те не са го виждали като текст, свързан с християнството. Иначе биха цитирали тези стихове, че Христос е Месията, но те не използват точно тези стихове, а други. И фарисеите също биха ги използвали като привърженици на Възкресението, но този текст също не е в техния репертуар. Така или иначе. С това завършваме. Благодаря много за участието. Ако имате въпроси, които не сте успели да зададете или мнения, които не сте успели да изкажете, запишете си ги. Третата последна част ще бъде не следващата събота на 1 април, а последващата на 8. Така че даваме ви още една възможност да си прочетете книгата още веднъж, да помислите върху нея, за да можем в края на този семинар да направим една пълноценна дискусия върху смисъла или върху посланието на книгата Йов. Записа от тази сесия ще бъде на разположение в официалния YouTube канал на Методистката църква БГ Методист в една специална рубрика, която е озаглавена малко дръзко и в същото време скромно популярна богословска академия. Благодаря ви още веднъж за участието и ви желая приятен ден!